Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем на Претай бомбата, Speed Derby и The Weakest Link. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тези мини игри, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Кой ще бъде бомбичка? Ти. Не аз. Куда носи ти? Човек, колата ми стана мишмаш, оставете ме намира, моля ви се. Този чака да взриви хората отдолу и му се получи май. Разминах се с бомбичката. Мале, този идва право към мен. Така. Бум! Изпари се пред очите ми. Иванчо е бомбата. Аз ще карам зад него. Или всъщност не, дайте в обратна посока. Оп, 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 оп. Обръщаме отново. Е, тък му исках да кажа, ще имам ли късмета веднъж да не се падна бомба. Не, ето този е по таван и ще му я предам. С Богом! Съжалявам много. Точно пред мен. Предадоха ти я. Размина се стоя. Май няма да имаш късмет обаче. Ти се опиташ да ги убиеш ли? Да. С Богом, Турбо! А, тия двамата се троват, той па не може да ги оцели! Бум! Зад мен! Къш, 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 къш! Бум! Къш, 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 къш от тука! Няма да ме хванеш! Бягам! Чакай. Този е попетите ми, това не ми харесва. Някой да го разкара, моля ви се! Бягам насам. Спирай да ме гони. Ами, да. Бай бай! И двамата умряха, това ми хареса. Не, той е зад мен! Къш, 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 къш. Разкарай се, бе, приятелю. Няма да се получи, съжалявам. Така, този го подкосих и готово. Леко го прецаках. Съжалявам много. Е, от тук сега нататък става много, много трудно. Така, предада я на жълтия. Той какво ще успее да направи? Като гледам нищо май. Човек, станахме много малко хора. Yes! Не в мен. 4-ма сме. Късмет, моля ти се, бъди с мен. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Не ме предавай. Ааа, не! Ужас! Добре, може би леко ме предаде. Стой, той намали, той намали. Така, видях го! Бегай, бегай, бегай! Как си жив още, Василе? Тихо! Бягай, бягай, Васе, бягай, въпрос на късмета, надясно! Или наляво, все тая. Yes! Бягай, бягай, бягай! Хо! Хо! Бягай, бягай, бягай! Бягай, надолу, нагоре! Давай, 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 давай! Качи се сега нагоре. Добре. Се опита те пресрещна. Давай, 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 Васе! Давай, печелиш го! Yes! Yes! Спечелих го! Най-накрая! Първият ми бомб рънър! Не може да печелят, не! Защо? Как може? Човек, тук ще стане манджа с грозде. Мале, гледай сега какво става. Айде то да го изблъскам. Айде да изчезнеш от тук, бе! Турбо, какво правиш? Чакай, чакай, карма, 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 карма. Мустере, чакай, чакай, стой, помогни ми да се обърна, бе. Айде бе, изчезни! Аз искам помощ! Добре. Ох, аз ги малко понаказах тук. Леле, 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 какво се случва пред мен? Убих бръмбара. Чакай, аз ще помогна малко на тези хора. Чиде, че няма разминаване. Той настига. Ето, тук ще го изнеса, поне ще се опитам. Така. Газ, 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 газ. Човек!
Положението е много тежко, не монстър, е монстър, ще те смачкам. Обърни ме. Хайде, помагам ти, помагам ти, помагам. Не, не ми помагаш. Карай си назад, карай назад за сега. Ще те спаса. Ще гръмна, ще гръмна. Това е страшно тук, което се случва. Монстър, опичал се. Човек. Турбо, бутай ме. Газ, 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 газ. Моля те, моля те, моля те. Добре, оцелях. Чакай, останете да минеш. Така, жив съм. Не мога да повярвам. След това монстъра, което ми причини. 6 човека само остават. Аз искам да ти помогна после, така че не ме го финал. А, какво прави той, бе? Въй, къш, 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 къш. Не, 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 няма да умирам, няма да умирам. Разкари се от пътя ми, бе! Той я бъгва. Той я бъгва. Ох, удрят ме, удрят ме. Ще умрете и три. Ами, да, мене ме погребаха. Този дали ще успее да набере? Човек, той ме блокваше през цялото шибано време! Окей, 4 отбора. Ай, айде червените! Мачкай! Абе, те се избиха взаимно в началото, ужас! Мале! Той е пич! Айде, замина! Той е оцеля! Уоу! Много голям късметлия. Аз съм зелен! Ого, ти с Rocket Vault ли си? Няма да ти кажа с какво съм. Айде, бързо натам! Той е умрял! Пуснах густи, ме бърснаха точно като го пуснах, човек! Бах ти, пух, твоята майка! Опа, чакай, завъртяха ме. Айде, започваме да умират. Кажи ми как да не ги псувам после, бе! Добре, аз отивам да пия кафе или нещо такова. Ще пиеш кафе в 12 вечерта. Да, за да не заспя. Опа! Към Атос сме. Газ и аз така. Лекичко, бавничко и... Оу, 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 как ме обърнаха само. Окей, оцелях. Тук няма да има жертви. А, всъщност Вайпера. Не! Умря ли? Умря ли? Не, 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 газ, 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 газ! Ааа, влязох! Чакай камерата! Уби Турбо почти по същия начин, по който и аз го бих миналия път. Сето. Знаеш кармата, че се ще последва. Няма, няма, няма. Съжалявам. След 3 рунда си мъртъв, нали знаеш? След 2. Айде, зеления загина. Мале, само да не се падне това зад мен, окей. Не! Газ, газ, не! Твърде късно е. Ма какво си ти, бе, Турбо? Ти не си човек. Не може да очакваш, че точно това ще стане, ти лут ли си? Добре, кармата очевидно наистина съществува. Започвам да вярвам в нея. Карма, бе, това беше карма. Ох, към дъто сме. Моли, ама той е, Турбо е с нас. Газ! Василе! Чакайте, излизаме от тук. Монстърът се опита да ме блъсне. Не, не беше монстър, бях аз. Аааа. Това мато се опитаме. Турбо лети натам. Васето мина Хендри колата вече. Чакай, чакай, Турбо ме преследва. А, наобратно! Газ! Бързо! Ще съм първия! Айде, вътре съм. Ооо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 
Падни! Падни! Замина си! Защо ме е кама? Айде, защото много ме блъскаш, отивай си! Повече с тебе, спирам типа човек. Пред нас... Газ... А, това ме завъртя! Чакай, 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 коли! Кола, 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 бързо, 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 вътре съм, вътре съм. Умирай! Нубар, умирай! Не, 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 не! Турбо! Браво, турбо, браво, турбо, моля те, не успей, не, не, там. Ха-ха-ха! Вътре съм! Това игра, човек, Васил е най-големия нуб тука. Лошо ми е. Вижте, Васил, какъв е некадърен, хора. Къде е? Гледайте ли сега как... нищо не прави като хората. Вътре съм! Влиза вътре... Умрете! Умрете! Yes!
Утри! Кас! Няма, кас. Няма, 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 няма! Бързо! Влизай! Не! Вътре бях! Човек! Ужас! Не мога да повярвам, че спечелих помпрана. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайкото, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!